Брати и сестри, здравейте! Днес реших да дойда да се позабавлявам на Airsoft. Не знам дали сте били на Airsoft. Това е едно така, как да кажа, полувоенно, полуспортно забавление в покрайнините на София. Много се кефе, че днес включително съм с новата колекция на Genesis, която е изключително подходяща, защото разцветката е по-милитари, по-военизирана. Малко по-късно в епизода ще разберете и малко повече как да си я поръчате. А сега, какво да ви кажа? Това е време за екшън. Здрасти, брат! А ако това видео съдържание ви харесва и искате да подкрепите канала, цъкнете един subscribe, цъкнете една камбанка, за да може винаги моите клипове да ви излизат на първо място в фида в YouTube. Мерси. Ай, ги убиваме. Както виждате, това е само част от изключително френдли средата, в която ще бъда в следващите 2 часа. А сега отивам, разбира се, и за задължителния инструктаж, да ме екипират, да ми дадат пушка, каска, очила, бронежилетка включително и така. Обещавам ви през цялото време GoPro-то да ми е на главата и да хване всеки ценен и интересен момент. Вече сложих и предпазните очила. До мен е Митко, собственика на това прелесно военно място. Здрасти, Митко! Здрасти! Дай да почнем от там. Как ти хрумна въобще да създадеш такова място? Първо, липсата на подобни неща в България. Второ, липсата на подобно място, където реално погледнато хората могат, които са напълно начинаещи, спокойно да дойдат, всичко да им бъде поднесено от епсия, да почнат да играят. Архитект съм, да, и съм нон-стоп пред компютъра и просто това нещо ме кара, искам, не искам, да излизам и да съм на терен. Ами добре, виж какви неща има тук на терена. Тук използваш ли своята архитектурна мисъл, така да се каже? Да кажем, че това нещо, което видях току-що, беше абсолютно всичко по този начин. Абсолютно всичко беше с срутени сгради, бокуци, схвърлени от строежи. Абсолютно всичко беше направено, изчистено. И ти си го вече пооформи за нуждите на играта, нали, да, така? Да. Колко голям е теренът? Теренът е за момента, игровата част, която използваме, е 67-8 декара. Нещо подобно. Как бе, наистина ли бягаме на 70 декара? Аз това да не го знаех. 70 декара е в момента, което използва и скоро време ще стане вече някъде около 100 някакво. Добре, дай да кажем на хората, каква е така главната идея в играта? Главната идея в играта е забавляваш. Няма никакво значение какво правиш, на колко си години, няма никакво значение каква ти е професия, откъде идваш. Всички идват на Airsoft терен, само единствено се забавляват. Ако някой има някаква друга идея в главата, абсолютно грешно. Няма как... Командос идват ли тук и се упражняват? Идват хора, които имат така military background, бивши военни, настоящи военни, хора от МВР също идват, общото идват. Огромен спектър от хора идват реално на терена. А с какви неща се целят фактически хората? Оръжие ли са, топчета ли има в тях? Така, това с което се стреляме е реплика, така се нарича, то не е оръжие и по никакъв начин не трябва да бъде бъркам с думата оръжие. Тези въпросни реплики стрелват с шми, които са 6 мм, с различна тежест. Но варират от около тези, които се използват най-често, варят от около 0,25 грама до за вече за снайпери да отидат към 0,46. Боли ли като те ударят? С близка дистанция няма какво да се лъжиме, но болява не си. Не е приятно. Не е приятно определено. Маняци, този клип се излъчва със съдействието на моите приятели от Genesis. В клипа виждате да носят тяхната нова милитари колекция. Камуфлажни дизайни, модерни кройки. Genesis е българска спортна марка, с която си партнирам не за първи път. Ето сега влизаме на genesiswear.com и ви водя директно в новата колекция. Това, с което съм в момента, също е там между другото и супер много очертава. Гледайте. Хоп. Влезте в сайта и цъкнете там, където пише нова колекция. Ето това е тениската, с която съм в клипа и съм с размер S. Както видяхте, очертаваме немалко. Ако искате този ефект, си вземете номер по-малък, но материята е такава, че в никакъв случай не стяга. Това пък е зеленото долнище от клипа, също стои доста прилепнало по тялото. То е размер M. Разгледайте и другите артикули в сайта и аз съм убеден, че все нещо ще си харесате. И така, маняци, елате в армията на Genesis и гледайте внимателно какво пуцане ще се случи. Добре, в момента държа... Митко, какво държа, бе? Държиш реплика на АК платформа. Това е АК 47 ли? Да. А, стига, бе. Добре, а махнат ли е предпазителя?
Не, в момента си готов да стреляш. Сериозно? Да. Добре. А в Airsoft-а как е хубаво да се прицелваш, когато държиш такова оръжие? Трябва погледнато, има много различни начини, които може да се държи една реплика. То е така? Да, горе-долу. Това е перфектният вариант, да. Винаги на рамо, винаги приклада на рамо. Предната ръка служи малко по-напред. Не така, малко, тук? На ложата, точно. На дърменото? Точно, да. Добре. Нека го речем така. И по този начин, реално вече, когато бузата ти е леко допряна, е съвсем леко към репликата, без да си скривяваш много главата, можеш да проследиш общо как лети, значи вече си застанал в правилно. Разбрах. Добре. Там си харесах един камък. О! Доста близо, между другото. Къде не най-много може да се порази противника? В слепоочие, в око? Окото? Да, за това казваме винаги очилата на Airsoft терен се носят задължително, без никакво значение какво правим, защото винаги може да се случи някоя беля. Аз наистина се чувствам като в игра, човече. Феновете на Чефо и неговото съдържание. Здравейте, съдържание. Момчета, малко ми хабите батерията. Топ една батерия. Защо снимаш на 60 кадра? Защо снимаш? Защото това е... Добре да после го правя на 24-та, стига. Ей, сега слагаме камерата на главата и няма мърдане от нея. Тук сме в базата. Да, е, втората стълна. Counter-terrorists win. Само хубаво е да не си изхъбим патроните преждевременно. По принцип. Бе, дайте посреваме малко да потренираме. Маги, изглеждаш като най-добронамерения терорист. Вярваш ли? Вярвам ти. Дай малко обаче, агресия, бе. Обаче. Дай малко яд в очите, бе. Злоба, бе. Е, аз мисля да съм last man standing. Аре, бе. Оре, бе. Ай да ги изядем, бе. Сега обикновено тук му убиват. Дай от сега ти от целия газе да извикаш ударен. А, пак, Коприва. Аз последен останах. Дай да ваксаме. Айде, тук вече почвам патакламата. Дай, на балито. Има ли някой? Виждам ги, брат, ама много са далеч. Дарен! Ударен? Въобще не разбрах как стана. Ако знаех как удариха, да кажа, ама не знам. Какво стана, бе? Не мога да кажа. От сега ли умря? Да. Ай, да. Добре. Колегата, там нещо му помага, да? Мале, много близко бях тук, бе. Оцелих! Оцелих! Ай, оцелих собствена, ма нищо. Не знам, аз едно от 15 метра нацелих един човек. Майко, колко е хубаво чувство направо. Все още не знам дали беше от моите или от другите, но въпросът е, че го повалих. Ето го героя, бе. Ето го героя, дето му направих един хедшот. Къде е? Тук ли някъде? Да. А колко бяха метрите? 20? 20, да. Има 20. Извинявай, брат. Нали знаеш, че е супер на късмет цялата работа? Да. Е от тези храсти. В последния прозорец. Така че, трябва да бъдем максимално бързи. И на двете страни, за да можем да вземем позиции и да имаме визуален контакт с въпросните бази. Давайте, опа, ние сме. Ран. Давай. Да. Мачкай! Тук
тука добре, до тука никой не е умрял. Брат, тука не става, дай тута. Трябва да взема картата някак. Карта къде ти? Взех една карта, тъй се прибирам в базата. Да не стане така. В гръб, в гръб! Убит! Взема картата. Имаш? Имам. 200 даш. Еми как, нямам сапорт, така е, момчета. Никой не ме бръсне тука за... За да мога ползотворно да завърша играта, казвам ви чао. Цъкнете един сабскрайб на канала Чефо, цъкнете една камбанка, за да виждате винаги първи моите клипове. Искам съм продуктивен за отбора, така че продължавам да ги гърмя. Важното е, че в момента съм с два фрага и с две умирания, така че запазвам приличен баланс. Аз съм Чефо, това е каналът ми, Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!